Изкуственият интелект не просто променя света, нали? Той направо пренаписва правилата на финансите. В следващите минути ще разгледаме как точно става това и каква е стратегията, която ще ни помогне да се ориентираме в тази нова реалност. Тук не говорим просто за технология, а за бъдещето на парите. И точно тази идея стои в основата на всичко. Свят, в който роботите работят, а капиталът расте. Звучи малко като научна фантастика, но ключовия момент е, че това вече се случва. И не, това не е някакъв сценарий за 2035. Това се случва точно сега, през 2026. И ако не разберем как изкуственият интелект влияе на парите, има реален риск просто да останем в миналото. Добре, и така, навлизаме в голямата трансформация. Но как точно изкуственият интелект предизвиква тази финансова революция? Хайде да разгледаме основите на тази нова икономическа инфраструктура, която се изгражда буквално пред очите ни. Ето тук е фундаменталната промяна в мисленето, която трябва да направим. AI вече не е просто някакво приложение на телефона. То е като електричеството или интернет преди десетилетия. Това е основата, върху която ще се гради всичко останало. И разбира се, начело на тази промяна имаме няколко, така да се каже, ключови играчи. OpenAI трансформира целия интелектуален труд. Nvidia те доставят изчислителната мощ. Те са тези, които продават лопатите в новата дигитална златна треска. А пак Тесла прави абсолютно същото, но с автоматизацията на транспорта. И парите, разбира се, следват всичко това. Капитала просто се излива към градивните елементи на тази революция. Чипове, облачни центрове, роботика и, разбира се, киберсигурност, която да пази всичко това. И това всъщност ни води до, може би, най-добрата аналогия за това, което се случва в момента. Новата златна треска. Защото за да успее човек, не трябва да търси само златото, а да разбере цялата екосистема около него. И тук се сещаме за една вечна истина, нали? По време на златната треска далеч не всички златотърсачи са забогатели. Но тези, които са продавали кирки, лопати и джинси, техният бизнес е бил доста сигурен. В нашият контекст, в контекста на 2026, тези инструменти, тези лопати, това е AI инфраструктурата, който контролира изчислителната мощ и данните, на практика контролира пазара. Идеята е, че най-големите печалби не винаги са в крайния продукт, а в основата, която го прави възможен. А ефектът от цялата тази автоматизация? Той е колкото прост, толкова и мощен. От производството до финансовите анализи, машините намаляват разходите. Това, от своя страна, просто отваря потенциал за по-високи маржи на печалба в цели индустрии. Но разбира се, където има толкова голяма възможност, винаги има и голям риск. Така че време е да поговорим за балоните, капаните и опасностите, които се крият зад целият този шум. И тук идва един често срещан мит, или по-скоро въпрос. Дали по-умните технологии правят пазарите по-безопасни? Може ли AI наистина да премахне пазарния риск и човешките емоции от уравнението? Отговорът, за съжаление, е едно категорично не. Всъщност, AI може да направи точно обратното. Той ускорява абсолютно всичко, включително и разпространението на риска. Една лоша новина може да предизвика каскадна реакция за секунди, а не за часове. И вече, за съжаление, виждаме всички класически признаци на балон. Нали? Стартъпи с огромни оценки, но без реални приходи, масова спекулация, която се подхранва от страха от изпускане. Трябва да помним, че всеки балон изглежда като брилиантна възможност точно преди да се спука. И всичко това ни води до, може би, най-важния въпрос, който всеки инвеститор трябва да си зададе. Дали решенията му са продиктувани от стратегия или от страх да ни изпусне влака? Разликата между двете е просто огромна. Добре, очертахме възможностите, говорихме и за капаните, сега е време за решението. Как се изгражда една устойчива стратегия в толкова динамична среда? Ето един пример за наистина балансиран подход. Основата е стабилна, с глобални борсово търгувани фондове, които осигуряват диверсификация. Следва една премерена експозиция към AI сектора, за да се улови растежът. Една малка част е за високорискови заложи, но най-важното – солиден процент е заделен като защитен капитал. И тук стигаме до една ключова философия, която, честно казано, често се пренебрегва. Повечето хора мислят как да спечелят, малцина обаче мислят как да не загубят.
Вижте, разликата между тези два начина на мислене е просто огромна. Атакуващото мислене е краткосрочно, фокусирано е само върху потенциалната печалба, защитното от друга страна първо оценява риска и мисли в икономически цикли, а не в месеци. Това е разликата между спекулация и истинско инвестиране. Добре, но как се изгражда такава защитна стратегия? Ами, с много конкретни инструменти. Тук не говорим за спекулация, а за интелигентно финансово планиране. Инвестиционно живото застраховаване, дългосрочни фондове, данъчна оптимизация, наследствено планиране – това са активите, които предпазват капитала и осигуряват дългосрочна стабилност. И така стигаме до финалната решаваща идея. Технологията, в случая AI, е изключително мощен инструмент за умножаване на капитала, но тя не може да го защити. Само една добре обмислена, дългосрочна стратегия може да запази натрупаното. Нека завършим с тази мисъл, която обобщава всичко. В ерата на изкуствения интелект бъдещето принадлежи не на тези с най-много рисков капитал, а на тези с най-добра подготовка и най-ясна стратегия. Защото, в крайна сметка, бъдещето винаги принадлежи на подготвените.